O движение славно, о мрачно движение, дни на борьба горда, о дни нападение. Епопея тъмна, непозната нам, епопея пълна с геройство и срам. Храмът беше пълен с деца и невести, с въстаници бодри и бащи злочести, които борбата в тези дове сбра, участта си всеки вече я разбра. Врагът от 3 деня наоколо храма гърмеше отчаян. Ни страх, ни закани, ни бой, ни измами имаха успех. Сградата беше прилична на пещ, задушена, пълна с въздух горещ. Децата пищяха, плашени, бледни, пред майки убити и трупове ледни. Борбата кипеше отвътре, отвън, във всички очи пламтеше огън. И много борци хладни спяха вечен сън, а отвън враговете, диви побеснели, с гънбаши бузуци храма налетели. Фучаха, гърмяха, надаваха рев и падаха мъртви в немощни гнев. Перущице бедна, гнездо на герои, слава, вечна слава на чадата твои, на твоята пепел и на твоя гроб, дето храбро падна възстанали роб. Слава тебе, че ти се удържа до крайност и бори се в пушек и падна за сияйност. Ти в борбата черна и пред турски гнев издигна високо твоя свилен лев. И глава не клюмна, и меча не даде, и твоята светиня срамно не предаде. И нашата свобода ти я освети, и за толкова жертви гордо отмъсти. Поклон на тебе, граде, пепелище прашно, на борба юнашка, свидетелство страшно. Твоите чада бяха силни в трудни час, твоята гибел беше тържество за нас, защото ти падна с падане ново и в нашата история тури светло слово, защото пропадна и в гроб се халоса. Славно както Прага, както Сарагоса, обвита в пушек, окъпана в кръв, защото ти пример даде пръв, как мре народа и не моли Бога и не рече милост в общата тревога. Ти без минало славно, без примери славни, що малките правят с великите равни. Ти с твоята смърт страшна и храбри моми, Картаген надмина, Спарта засрами. Но войската скоро храмът обкържава, от всякъде ужас и смърт приближава. Бомбите трещяха и момите красни с децата пищяха. Слисаните майки с поглед страховит блъскаха глави си о голия зид и падаха. Други с настръхнали власи в своите колене душаха деца си. Този миг Гочо, простия чизмар, наранен, отслабнал и бунтовник стар, повика жена си, млада хубавица,
на гардист детенце за златна косица и рече: невясто, виж на стая сеч и по лошо нещо ти разбираш теч. Искаш ли да умреш? И клетата майка, бледна, няма, луда и без да завайка, сложи детето си с трептящи ръце и като го целуна в бялото челце, застана и рече: то отдай отзади, удрай! И Кочо ножа си извади, кървав из гърди, и чучур червен бликна и затече, и Кочо втрещен погледна детето. То плачеше клето. Майка ти не ще е сама на небето, рече и замахна като в някой сън и възви глава си пламнала в огън. Главицата падна, трупът се затресе и кръвта детинска с майчина се смеси. И Кочо пак рече: не остана мощ, но за един удар имам сили йощ. И ножа ти мещи опря с две ръце право там, дето тупа негово сърце. И падна обагрен, грозен, страховит, с отворени очи и нож забит. А храмът ехтеше от моми и невести, как падаха в кръвие или безчестие. И Господ от свода през гъстия дим на всичко туй гледаше тих, невъзмутим.